е малка баня, омръзнало ви е да купувате скъпи шкафове, които не издържат на влагата и муха в банята. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, който е изработен от поликарбон, издържа както на вода, така и на килограми, на колелца и лесно може да бъде придвижван. Висок е 95 см, широк е 18,5 см, дълбочина 42,5 см. Отпред има 3 чекмеджета, отгоре също има 2 чекмеджета и от двете си страни има по 2 чекмеджета, има и място за хартия, отгоре също има и поставка за козметика. На промоция от 145 лева, може да поръчате на посочения телефон. Идва сглобен, само му слагате дръжките. Е малка баня, омръзнало ви е да купувате скъпи шкафове, които не издържат на влагата и муха в банята. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, който е изработен от поликарбон, издържа както на вода, така и на килограми, на колелца и лесно може да бъде придвижван. Висок е 95 см, широк е 18,5 см, дълбочина 42,5 см. Отпред има 3 чекмеджета, отгоре също има 2 чекмеджета и от двете си страни има по 2 чекмеджета, има и място за хартия, отгоре също има и поставка за козметика. На промоция от 145 лева, може да поръчате на посочения телефон. Идва сглобен, само му слагате дръжките. Е малка баня, омръзнало ви е да купувате скъпи шкафове, които не издържат на влагата и муха в банята. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, който е изработен от поликарбон, издържа както на вода, така и на килограми, на колелца и лесно може да бъде придвижван. Висок е 95 см, широк е 18,5 см, дълбочина 42,5 см. Отпред има 3 чекмеджета, отгоре също има 2 чекмеджета и от двете си страни има по 2 чекмеджета, има и място за хартия, отгоре също има и поставка за козметика. На промоция от 145 лева, може да поръчате на посочения телефон. Идва сглобен, само му слагате дръжките. Е малка баня, омръзнало ви е да купувате скъпи шкафове, които не издържат на влагата и муха в банята. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, който е изработен от поликарбон, издържа както на вода, така и на килограми, на колелца и лесно може да бъде придвижван. Висок е 95 см, широк е 18,5 см, дълбочина 42,5 см. Отпред има 3 чекмеджета, отгоре също има 2 чекмеджета и от двете си страни има по 2 чекмеджета, има и място за хартия, отгоре също има и поставка за козметика. На промоция от 145 лева, може да поръчате на посочения телефон. Идва сглобен, само му слагате дръжките. Е малка баня, омръзнало ви е да купувате скъпи шкафове, които не издържат на влагата и муха в банята. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, който е изработен от поликарбон, издържа както на вода, така и на килограми, на колелца и лесно може да бъде придвижван. Висок е 95 см, широк е 18,5 см, дълбочина 42,5 см. Отпред има 3 чекмеджета, отгоре също има 2 чекмеджета и от двете си страни има по 2 чекмеджета, има и място за хартия, отгоре също има и поставка за козметика. На промоция от 145 лева, може да поръчате на посочения телефон. Идва сглобен, само му слагате дръжките.